Здравейте! Много обичаме да си поръчваме десерти, защото няма никаква опасност да ни сложат рукола върху тях. В сладкото издание на нашия канал ще ви покажем рецепта за един сладкиш, който се приготвя с извара. Той е изключително лесен, трябват ни много малко продукти и може да бъде сготвен от всеки вкъщи. За целта са ни необходими 750 грама извара, около 400 грама кофичка заквасена сметана, захарна ванилия, 3 яйца, 120 грама захар, щипка сол, около една чаша стафиди, които са накиснати предварително в малко вода и ром. И 6 супени лъжици пшеничен гриз. Както ви казах, рецептата е изключително лесна, по-лесно това няма как да бъде. Изсипвате първо изварата. Цялото количество в една голяма купа. Така е много по-лесно, отколкото да се опитвам да го извада с лъжица. Към това количество извара трябва да добавя 3 пълни лъжици сметана, 3 яйца, съвсем малка щипка сол, една ванилена захар, 120 грама захар. Това нещо цялото трябва да го объркаме хубаво, като е желателно, за да стане еднородна смес и да няма никакви бучици вътре в сместа, да го разбъркате с пасатор. Когато разбиеме добре сместа, добавяме 6 лъжици пшеничен гриз. Трябва да получим хубава, много гладка смес, горе-долу с такава консистенция. Добавяме стафидите, които, както уточних, предварително са накиснати в вода с малко ром. Разбъркваме още веднъж добре, за да се разпределят. Аз използвам форма за торта с този размер. Като я мажа с масло, маслото не трябва да е много разтопено, трябва хубаво да полепне по всички страни. Така, готови сме с тавата. Изсипваме сместа. Последната стъпка е с останалата сметана, която сме разбъркали, да направим върху сладкиша някакви фигури с... Аз в случай използвам една торбишка, която е като пош. Вие може да използвате каквото ви харесва. Това е само чиста сметана за украса. Сладкишът е готов. Сега трябва да го поставим на около 200 градуса, загрята предварително в фурна. Ще печем около 40-45 минути, но междувременно ще проверяваме с клечка. Извадихме сладкиша. За съжаление, съвсем малко се разсех и той леко покафеня по краищата, но сега ще го сложим да изстине и ще ви покажем как изглежда отвътре. Това е нашата домашна рецепта за сладкиш с извара. Надявам се и на вас да ви хареса. Лично аз го поръсвам леко с пудра захар, но вие може да му сложите какъвто желаете топинг. Консистенцията е изключително мека и вкусът е много нежен, леко солен, леко сладък, просто прекрасен. Ако това видео ви е харесало и ако изпълните рецептата, ще се радваме на вашите снимки долу в коментарите. Палец горе, следвайте ни, благодаря, приятна вечер!